познал любимото ученици Тоти и го отведе в страна, в която обаче тя не се чувства добре, чувства се нещастна и мечтае за място, където, както се изразява, да няма никакви проблеми. По детски казва. И пита учениците: мислиш ли, че има такова място в Тото? И учениците отговарят: о, да, трябва да има, но до там не можеш да стигнеш с лодка или влак. То е далеч, много далеч, зад луната, зад дъжда, отвъд тъгата. И започва тази песничка, която преди малко част от тях. Отвъд тъгата. Като се замислим, наистина е най-успелият човек тук на земята. Не може да каже, че е напълно щастлив. Все нещо не достига, все нещо липсва, за съжаление. Авторите на християнската музика са вдъхновени най-вече от Богочовека Исус Христос, който не само, че каза, че има такова място, за което си мечтаяла и малко такова. И не само показал пътя, по който може да се достигне до този нов прекрасен свят, но и самия той преминал отвъд сега. Приятно слушане!